Здравейте. Живеете от нас. Привет! Ние сме Пепи и Люси. Животът ни събра преди 8 години в Англия, а сега на българска земя, в едно малко варненско село, нашето приключение продължава. Бъдете част от него. Синковет. Но вечерта така го подлъгахме с малко печено пиленце. А пък горното шкафче, ако мога и така да го отворя, да го покажа. А сега продължаваме с... какво продължавам? С разчистване. А лампата? О, аз се забрах нея. Като се започне от тук. Арти, кажи здравей. Този беладжия ни нахапа пяната тук на вратата днеска, докато ни нямаше. Супер, чакай да не са покавчи. Еми утре остава да сложиме... Аз съм изключително доволен от нея. А този сладур... Къде си? Ето те. Само ме преследва нагоре-надолу. Къде ще ходиш се? Добро утро на тази седмица, понеделник. С нощи, като се прибрахме от Тайни България, ученицето беше много спокойно в колата и след това си легна. Може би беше прекалено наплашено заради голямата промяна, която му се случи. Но вечерта така го подлъгахме с малко печено пиленце. Хапна няколко хапки и след това видяхме по-късно, че си изял и гранулките. Беше се изакал. Така че е добре. През нощта не е плакало. Само сутринта сякаш го чух да си говори. Но не виеше. Така че е добре. Нещо като някакви такива звуци издаваше. Много тихичко. Нахранихме го пак сутринта. Той си изяде после храната. Явно още го е страх от нас, което е абсолютно нормално. Но си изял после храната, пак си изходил. Даже сега видях, че се е изпишкал. И си седи и си лежи по принцип. Така че малко по малко започва да свиква с нас. А днес какво ще правим и какво вече свършили си, да ви покажа и вчера, тъй като не можах само ви казах какво е станало, но не съм ви го показала, така обръщам камерата. Ето тук пракчетата, където станаха, вече сме сложили фибрана и само да ви покажа набързо. Тук имаме едно доматче тръгнало, тук имаме много салатки, които са тръгнали. От тази страна също има доста, макар да не се виждат почти. Тук имаме страшно много репички тръгнали. Лилави и розови. Обикновените и някакви лилави бяха. Тук са ми тръгнали микроспаначетата. Днеска съм ги поляла, защото видях, че са пожълтели леко от тази страна. И тук също има няколко салатки тръгнали. Да видим какво ще се случи с тях. И сега да ви покажа. Ето в кухнята фибрана е сложен. Люси току-що махна кофража тук на тези пракчета. И набързо ще налепим и фибранчето към тях. Тук се опитахме покрай тръбите и доста добре се е получило между другото, тъй като мислихме, че не е хубаво влязло под тях, за да не ги мърдаме и да им направим нещо случайно, така че само отдолу подпъхнахме малко и е станало супер. Сега днес предстои. Това ни е долното шкафче, което ще слагаме. Отзади е горното, а там е мивчицата. И сега
Ще си вземаме с това нещо да го монтираме, да навържем тръбите, мръсния канал, нали, водата, ВИК-то като цяло, да видим къде ще сложим горното шкафче, тъй като то трябва първо долното да сложим, за да центрираме горното, тъй като долното е 60 см широко, а горното е 55 и горе-долу да го оцелим на център. Като на горното също трябва да прекараме ток към самата лампичка, която си има отстрани на... Но после ще ви покажем. Има си лампички отстрани вградени и трябва да си го навържем. И също така трябва да изкараме и този кабел, който сме прекарали за контакт в самото шкафче, да си зареждаме четките за зъби. Този е за четките, а този е за лампата. И тук така трябва да си навържем тръбите. Като преди няколко дена, мисля, че в петък беше и в... А това по-специално мисля, че го взехме, когато ни удариха с колата миналата седмица. Това си взехме лампа, която ако успеем и днес и ние ще монтираме. Няма да работи все още, докато го измислим дали да я включваме или не. И си взехме това за всеки случай, ако ни потрябва, но мисля, че няма да ни потрябва. Това е маншон, който е за мръсния канал на мивката, за да оплътни. Взели сме си две кранчета, които са за топла и студена вода. Аз специално много настоявах да си вземем такива аксесуари за баня, които са на гроя, тъй като каквито и да гледах по принцип в страни от тези, просто качеството и изпълнението бяха на космически години. Реших, че веднъж се дават едни пари и по-добре да е веднъж, като сме решили, тъй като тези имат опция Glue Screw, т.е. да залепим или да завием. Решили сме да си ги залепим, за да не дупчим излишно и да видим дали ще си държи. Купили сме си лепило на гроя, което е такова флаконче, което намерихме само единствено в Муси Бриколаж, другаде по такива строителни магазини, където често посещаваме. Не можахме да намерим. Та сме си взели от него. Взели сме си поставка за тоалетна хартия. Взехме си и смесител, разбира се, пак на грое, който съвсем случайно се оказа, тъй като вътре не знаехме какво включва. На картинката е нарисуван само смесител. Вътре се оказа, че има и сифонче, което е с една много интересна джаджа. Така, казват му пръстче или палче или нещо от сорта, което всъщност, тук има капачи, не е само така, което всъщност помага да си затваряме и пускаме сифона. Ето от тази страна, ето тук отзаде на самия смесител има си чопче, което го натискаш нагоре и надолу. И под мивката фактически е с това пръстче, още едно палче има тук едно по-дълго, си задвижва отварянето и затварянето на сифона. И също така си взехме и тоалетна поставка за четката за тоалетната. Пак е на грое. Просто много ми хареса това, че тук имат зад тая металната частица, имат едно много плътно силиконче, гумичка по-скоро, което когато сложиш самата чашка или тази стойка или каквото и да било, има и сапонерки и така нататък. Въобще не са колати, не дрънка и много хубаво плътнява и не се мърда. А всички други, които гледахме, дори да съм видяла такива, които имат гумичка, нямат нищо общо с хубавото уплътнение, което прави при гроя. Така че това сме си избрали. И само да кажа, тъй като си мислехме да си вземем и за качалки, едни метални, които стърчат само толкова така, за хавлиите. Но си взехме от Икеа ето тези, с вакуумчета са. Не сме ги пробвали на стените, тъй като
За сега нямаме нужда да са там. Пробвахме ги на вратата, идеално заспаха, не дупчиш, не лепиш. Можеш да ги местиш според височината, която ти трябва. И за сега сме се спряли на тях и решихме, че няма да инвестираме, така да се каже, в гроя за качалки. Тези са ни добре. Ако решим по-нататък за бъдеще, да си сложим някоя, която е по-близо до мивката, за хавлията, за ръце и лице, ще си вземем отделно, но ще преценим с времето какво ще ни е най-удобно в случая. Така, сега се заемаме с шкафчетата и да видим докъде ще я докараме днеска. След малко мисля да се обадя и на ветеринария, за да ги питам, след като сме си взели кученце евентуално, дали му трябва някакъв период на адаптация или може да го заведем, въпреки че това е допълнително стрес за него, да го заведем на ветеринар за първоначален преглед и за да ни предпише обезпаразитителни средства, а след това вече да се назначим час евентуално, нали, за ваксина, когато трябва. Ако трябва, не съм много запозната как стои въпроса, но ще се чуем с ветеринарката малко по-късно и ще разберем какво следва от тук нататък за малкото котре. Криси го кръсти Арчи. И по последни данни така ще се остане. Имахме идея за Лъки, но не знам дали е правилно. Аз от едно време са ми казвали приятели, семейни приятели, които са гледали кучета, че в името на кучето трябва да има Р. Много хубаво е чували тая буква. Дали е вярно, дали не знам. Арчи си харесахме. И Арчи добре ли е горе? Добре, да. Супер е. Екстра, отпуска се леко. Отпуска се малко по малко, да. Преди като влизахме с нощи, като влизахме и сутринта, като навиди, така навежда глава надолу и така леко гледа с очите нагоре, ама сега не навежда веднага в главичка. Чакат се приближим до него, ама като подуши месцето и веднага дига нослето нагоре. Има много сладко поглед, че така едно миличко и така веждите му се свиват и така нагоре. И те, готови ли сме? Готови сме. Хайде! Привети от днешния ден. Вторник сме. Вчера общо взето не можахме да направим видео, да ви покажем какво сме свършили. Аз и сега ще сляза, обаче искам да ви обърна камерата, да ви покажа нещо. И този сладур вече се поуспокои и днеска го преместихме и тук. Преди малко хапна и сега си лежи. Даже вече е спокоен и си заспива около нас. Даже скимти като няма. Даже скимти като ни няма, да. Аз току-що точно това исках да кажа, че влезнах в стаята и този веднага дойде на вратата и почна да скимти. Нали, Арчи? Арчи, сладуркото. Още го е страх от нас. Страхливко е, ама ще се отпусне. Сега се топли. Готова ли си да покажем какво свършихме вчера? Да. Айде. Та вчера набързо, ето вече съм долу, вчера набързо, всъщност не беше хич бързо, де. Имахме доста неща да помислим, да преценим и да внимаваме да не продупчим някоя тръба или случайно кабел. Но нещата се получиха много добре и сега ще обърна камерата да ви покажа какво успяхме вчера всъщност да направим. Вчера успяхме да си монтираме горното шкафче, долното шкафче и горното шкафче в банята, като си върнахме мивка, сифон, абсолютно всичко. И вчера го силиконирахме, както и силиконирахме тоалетната, защото не бяхме, но чакахме момента да силиконираме шкафчето, за да силиконираме и мивката и тоалетната, разбира се. И успях набързо да навържа и тук един от кабелите с един щепсел. Да поне имаме в момента осветление на шкафчето. И да, много сме доволни, много ни хареса
Имаме си долна част, която си е само по-дълбоко шкафче и горна част, която пък съответно е разделена ето така заради сифона. Нещо, което не знаехме, тъй като ние отидохме да си търсиме и сифон за мивката и смесител, да се окаже, че любимото ни грое предлагат самия смесител в комплект с сифона, за да може да ползваме и опцията, която е с ето това бутонче отзад, да се дига и да се затваря съответно. Та направо си го взехме него и комплект готово. Ето и как работи. Да сме много доволни, много ни хареса как стана. А пък горното шкафче, ако мога и така да го отворя да го покажа, общо взето е с две рафчета стъклени, с осветлението, което си е на него. И да, това е по-специално, друго няма, но вчера правихме това. Днеска, понеже Арчи нощи не ни остави да се наспим хубаво, цяла нощ имаше така квичения и така нататък, може би ни е търсил или се е чувствал сам и ние се опитваме да разгадаем, но може би е това, защото и днеска го правеше сутринта, обаче откакто така сме около него, той спря да го прави. Днеска успяхме да си попочинем малко и сега най-вероятно ще се заемем с това да си монтираме четката за тоалетната, държача за тоалетната хартия и още какво бяхме взели. И стойката за сапунчето. С това се занимаваме днеска и другото, което сме решили вече да започнем малко да поподреждаме тук долу и да махнем някои материали, тъй като няма да ни трябват. В момента следващите стъпки от тук нататък са, надявам се, или да направим фирмата да дойде да си пусне подовото и ние след това да направим замазка навсякъде, или ние ще си направим стените, ще ги измажем, като преди това трябва да пуснем кабели и да направим някои довършителни неща, но още не сме се чували с фирмата, за да доуточним дали те ще са първи или ние ще действаме първи, а пък след това те ще дойдат. Още го обмисляме, но все пак искаме да имаме готовност, затова се хващаме и ето тази лудница, която е тук и бъркотия, искаме да я оправиме, да можем да изкараме парчета, плочки, кашони, всякакви такива неща, които останаха и общо взето да останат нещата, които само за подовото отопление, като подложките, тръбите и така нататък, които са си на фирмата. И сега се захващаме с това нещо, пък да видим докъде ще го докараме, защото и по-късно мислим да заведеме и Арчи на ветеринар, да го прегледат, ако е необходимо да го вакцинират или да го обезпаразитят и така нататък. Така че много е смесено, където можем снимаме, каквото можем показваме, но общо взето и ние понякога ни е доста трудно, но надявам се справиме и сега вече да се захващаме за работа. Тук е Да, лошо ли? Ако искаш по-надолу можеш. И така. И прави център. Така да не Добре. може и тук да е. Така се удържи. Не, тук е. Виж, така нивото горе-долу на това. Добре. Пази. Тук да има бил. Ама тук ниско ли да е, високо ли да е? Не, това не. Така някъде. Ама на това ниво или да е така? Не, искам да има място, мога да се обързвам. Така? Да. Така устроява ли? Супер. Искаш да се дали?
Тук ще ми трябва малкия ниво. Готово. Имаме си огледало! В къщата първото огледало! А? Ето, поставихме си стойчиците. Тук така долу я сложихме за тоалетната хартия, като не искаме така да настърча много, за да не пречи, а пък в същото време не искаме да е от тази страна, тъй като ще прави много голяма пътечка и не искаме да има това разстояние. Тук си сложихме за тоалетната хартия, а пък отсам си сложихме за диспенсера за течен сапун. Като искам да уточня, че това лепило, което всъщност бяхме взели, казах ви, че сме си намерили лепило в Муси бриколаж на Грое, но всъщност то се оказа, че е за душовете, за тези металните рамки за душове, които са. А нашето, което трябва всъщност да вземем, е това 4112730, като той е тип спринцовка. И всъщност какво се получава? Тези джачки отзади имат една тънка линийка по края, 3M лепенка двойно лепяща се. Тя си е там, само трябва да я обелим и да я залепим на място. Като трябва да си направите нивелчето тук, отдолу има тук едно като издълбано, не знам дали се виждат. Сега ще пробвам. Оп, ето го е тук. И трябва нивелчето да ви е точно, защото когато ги монтираме, камерата, фокуса загубих. Когато ги монтираме, и тук отдолу има едно като шестограмче, което се завърта. И ако всъщност не сме успяли да го нивелираме добре, неща като стойката за тоалетната хартия и тази стойка, да речем, за сапонерката, няма да са наравно както трябва, така че тези неща трябва да ги спазим. Избрахме да използваме лепило, за да стане някой бела. Защото не искаме да се притесняваме къде има тръба, къде има кабелче и така нататък. Решихме сега да пробваме с лепилото и ще видим как ще се държат уредите. А сега продължаваме с... какво продължаваме? С разчистване. Лампата? Аз се забрах ния. Трябва да ми донесеш на ваго клема от тия нашите. Отгоре. Добре. Да. Дето вчера ги прибрахме. Двойни? Те са двойни обаче. Да, донеси ми. Да. Добре, хубаво. А този мънзъркия тук при нас го взехме. Първо обикаля. Обикаля тук и самушка по дупките, а най-страх да не се изака някъде и да го открием след известно време. И накрая отиди и му потъпка расата и съответно му казах, че там трябва да седи в касетката и той не е мръднал. Между другото, разбира, явно е умен. Или се надяваме. Ето го. Кой стана, мамо? Ти стоиш ли тук, мамо? Да. Ой. Така. И как си се опънал? Да. Да, мами. Готов ли си, майсторе? Готов съм. Ето го осветлението, което е от шкафчето. От шкафчето, което казах малко по-рано. Сега навързахме горе лампата. И внимавай там с кабелите. И сега набързо ще направя една демонстрация. Свети много хубаво, нали? Да. Няма да гаси това. То почти не влияе. Да. Много хубаво светна баня. Светна и цялата баня вече свети. Чакай. Сега да се обърна. И знам, че му харесва. Ето, всичко се осветява. Супер е. Да, много хубаво. Супер стана. Много хубаво свети. Ние се чудихме между другото дали да вземем по-големия.
Да. Добре, че не го взехме, Не, просто този наистина е няма напълно смисъл. достатъчен и е точно над мивката и над шкафа, Да, така че няма Ето. да може да си правиш сянка по принцип. ето. Да бе, ето ни се правим сега. Да. Супер е. Супер. Чакай да не са покавчи. Пиргите ми Еми стърчат. утре остава да сложиме тези всичките, които Да, къде? лепихме днеска. И Петя мога да влиза да почисти. Да измиеш хубаво банята и е готова. Да. И сега няма да чистиме за днеска. Криш се върне и ще отидем да закараме Арчи на ветеринар. А пък утре се занимаваме цял ден с почистване. Да. Навсякъде. Да. Добре. Айде, До обещан. утре. Чао. Чао. Привет и от днешния слънчев четвъртък. Вчера не можахме да снимаме почти нищо, тъй като общо взето разтребвахме и оправяхме, имахме доста работа. Сега ще обърна камерата да ви покажа какво успяхме да сътворим вчера и да изчистим. Общо взето всичко долу успяхме да свършим и сега ще обърна камерата да покажа. Като се започне ето от тук. Арти, кажи здравей! Този беладжия ни нахапа пяна тук на вратата днеска, докато ни нямаше. Да. И хапна ли ти пяната? Хапна ли пяната? Тиквеник. Още те е страх, ама си свикнеш. Общо взето успяхме. Първото нещо, което разтребихме, беше ето тук, където бяхме натъпкали абсолютно всичко. Другото нещо беше ето тук. Успяхме да разчистим двете помещения. Всичко да е готово. Другото нещо, което успяхме да свършим, е тази стая да разтребим ето така цялата. И ти какво правиш там? Салатка. Салатка. А преди това? Преди това на нинджата правих затворени буркани с картофи. За да може, когато ни се доеде картофена салата или соте, направо отварям буркана, изцеждам го, вече го пробвах, много хубави стават, и изцеждам и си доготвям. Общо взето зарзавати в буркани. Тук успяхме да почистиме, като имам да махна няколко неща. Тук ни остана да залепиме фибранчето, а сега, понеже ако се чуете, що духалката е тук, ами просто си ползваме слънцето да си сушиме банята, тъй като Крис преди малко се изкъпа. Искам да ви покажа, понеже вчера бяхме на гости и аз днеска станах малко по-късничко. Моята любима жена хванала 6 грама и монтирала това, стойката за тоалетната четка, както и сапонierата, ето я, много готина. Та монтирала ги всичките тия неща, с което нашата баня всъщност вече е напълно завършена. Имаме много дребни неща да дооправиме, но като цяло всичко е перфектно. Днес ходихме, понеже го дават пак дъждове и да вали идните 5-6-7 дена. Надявам се да ни подмина, обаче никой нищо не знае вече. Та ходихме да си купим още една помпа, да имаме от тези мощните, които са, която е 20 кубика на час, с която се отводнихме първия път. Та просто да си я имаме, нея си я сложиме в кладенеца, а пък другата помпа извънредно ще си остане в септичната яма. Сега ще ви я покажа, ако някой го интересува каква марка е. Ще ви я покажа да я видите. Аз съм изключително доволен от нея. А този сладур, къде си? Ето те. Само ме преследва нагоре-надолу. Къде ще ходиш са? Ти ли го изгриза това? Това ти ли го изгриза? Ти беше? Да. Хайде да обърна камерата да ви покажа и помпата, която сме взели.
Ето я помпата на Стайнберг, която е с, както казах, 20 000 литра на час, 10 метра има напор, не е много, не харчи много, само 1100 вата. Общо взето перфектна е, като тя се води за мръсно, но ние ще я ползваме в кладенеца. А вчера, докато изнасяхме всичко, оправяхме, си намерих соларните лампи и едната я монтирах и тук над вратата, а другата я монтирах от другата страна. Ей, сега ще ви покажа. Тя пак ще ни, ето, ще ни свети над, ето тук входната врата. Общо взето вчера беше много, така да го кажа, тежък ден, защото имахме много да вадиме. Но успяхме да извадим всичко, да подредим и да изчистим с прахосмокачката долу. Е така, аз заминавам за София, тъй като ще имам малко работа там, да свърша и може би ще поседя някоя друга седмица, ще видиме. Но така се налага. А сега се залавям да събера старата помпа, малката, тъй като нея ще я подариме. Да я събера, да я опаковам евентуално, да събера и дългия маркуч, който е нейния. И оттам нататък вече да мога да монтирам и новата. И общо взето това ще е за днеска. Да се залавям за работа, тъй като слънцето вече почва да залязва. Още не е, но започва, така че да използвам докато е още слънчево и топличко да свърша и тази работа. И така, хайде да се залавяме. И малко по-късно успях да навържа помпата, да опъна маркуча. Включил съм кладенец сега да се изпразни. Той ще стане бързичко. И така, това беше всичко от мен за днес. И може би и за тази седмица, тъй като утре пътувам към София. Но ще останете с Петя и тя ще ръководи екипа, докато мен ме няма. И така, до скоро!
Здравейте! От бъдещето! Докато обработвам видеото, което в момента гледате, осъзнах, че всъщност не съм записвала нищо до края на седмицата и се включвам да обясня. В петък всъщност дооправихме още някои работи с къщи с Люси, оправихме му багаж за София, вечерта отидахме и на гости на моите родители, така да се каже, преди влака, да го изпратим подобаващо. След това много късно се прибрахме с Криси и в събота всъщност бяхме поканени да участва Криси в тази годишното събитие по случая Лазаров ден, т.е. лазарки да пеят по улиците на нашето село. И тя реши да участва и тогава всъщност учи за първи път песнички, пя песнички по случая Лазаров ден с другите момиченца, които вече са го правили много пъти. В неделя реши пък за първи път да участва в нашото читалище има детски клуб по народни танци. За първи път реши да участва и там и много й хареса. Та вече е записана и там. И общо взето в неделята след танците отидахме на гости в моите родители да видим котенцата по-обстойно, така да се види, тъй като когато вземахме Арчи, се оказа, че нашото коти в събота вечерта е почнало да ражда и е родил котенца и отидахме просто да надзърнем. Не сме ги пипали, не сме притеснявали майчето, просто да надзърнем и да ги видим и да се видим с нашите и така да си дорелаксираме седмицата, тъй като беше доста забързана. Сега пак ще направим включване от бъдещето, но Люси от София, тъй като имаше много въпроси как се справяме с соларната система и той прави, така да се каже, месечен обзор, като ще включа и тази месечната ни сметка, която не е от 1 до 31 число, нали, разбирате, че няма как да е така, а е от 21 до 20 число. Но пак ще я видите за какво става въпрос. Тук ще я сложа. Като цяло той говори за месец март, от 1 март до 31 март, как сме се справили и ето, включвам го. И едно бързо видео включване ще направя от телефона. Защо го правя? Защото искам да ви покажа, че този месец постигнахме абсолютна слънчева автономност, т.е. не сме стигали до енерго. Ето всички дни може да видим кой ден колко енергия сме усвоили от слънцето, дните в които сме имали по-малко, след това на другия ден пък като сме използвали повече сме заредили повече, но абсолютна автономност този месец. Като ето и по месеци за януари, за февруари и март месец, който покрива буквално януари и февруари. Ето отдолу може да видите, че всъщност сме спасили 91 дървета или това е еквивалент на 659,4 кг въглища или това е еквивалентно на 659,4 кг вредни емисии. И така, общо взето, това исках да ви покажа. Ето тук може да видите в средата на екрана. За днес сме усвоили слънчева енергия на стойност 6,14 евро, като ние сме го направили да смята по дневната тарифа, тъй като нощно време ние не използваме слънце, така че това е с дневната тарифа, какво сме използвали. Това е за месеца. Този месец това, което сме усвоили и изхабили като слънчева енергия, се равнява на 140 евро.37 и от началото от 18 декември, откакто имаме системата, 283.52. Другото, което искам да подчертая е,
ето това, което пише Current Power под зеленото балонче, е това, което произвеждаме в момента, а сега сме 7,5. Получаваме 800 вата или 0,8 кВт Current Power и ето днес колко сме усвоили, 35,7 кВт часа. Това е за днеска, като пак казвам, в дните, които имаме такова слънце и когато е хубаво времето, просто включваме всякакви електроуреди, дали ще бъде духалка и да си топлим къща през деня на нея от слънцето, дали ще готвим на нея и така нататък. И общо взето това е, ето в момента, най-вероятно, тук в дясно къщичката, която е, може да видите, има нещо, което консумира. Батериите вече са ни на 94%, тъй като това, което къщата дърпа е по-малко от това, което произвеждаме, т.е. ние дърпаме от батериите. Същевременно отляво Import from Grid, това е енергото, там не сме взели нищо. В момента сме само на батерия и отгоре на соларните панели, които директно вкарват в къщата. И общо взето това е. Затова го направих това включване, за да обявя, че първия автономен месец е месец март. Сега всяка година ще бъде различно, най-вероятно, тъй като всичко зависи от това какво ще бъде времето, дали ще е слънчево, дали не и така нататък, но като цяло, да, първия месец, в който сме извън мрежата, off-grid, така нареченото. И това е от мен за сега. Така видяхте, че сме били off-grid изцяло този месец и изцяло нашата сметка е била off-grid. Плащаме се само пренос енергия и така нататък, високо-ниско напрежение и сме изключително щастливи. Справихме се, макар месеца да беше сравнително хубав. Имаше и поредица от лоши дни, в които успяхме така да си менежираме потреблението, нали, за да ни стигнат батериите, докато времето се подобри. Не сме се ограничавали, не го разбирайте, че не сме яли, нали, вечери не сме си правили, а сме яли само филийки и така нататък. Не, готвили сме си, просто сме гледали точно определено бързо ястие да си направиме, примерно, или да не е 3-4 неща, като гарнитури и така нататък, за да може да си влезем в големината на батериите, които сме си взели в момента. Така, това е от тази седмица от нас. Желаем ви приятни празници. Днес, когато гледате видеото, всъщност е Лазаров ден. Утре в неделя е Цветница. Желаем честит имен ден на абсолютно всички именници. Да сте живи и здрави. На дечицата, големи и малки, приятна ваканция. Наслаждавайте се, дано времето е хубаво. И ще се видим другата събота в 9 часа сутринта преди Велик ден. Чао!